за изнасяне на училищното знаме мирно. Знаменна група, ходом, марш! По стара традиция, първи в училището днес ще влязат децата от подготвителната група и първокласниците, водени от техните учители, а след тях и другите ученици. Но първо директора ще открие новата 2023-2024 учебна година. Нека да бъде успешна! Тръгвай с децата, Албенче. Чакай, дай. Ела. Подготвителна група с учител Зорница Георгиева. Не бой се, аз след малко ще влезнат и влезни с... Първия клас, класен ръководител Светомир Иванов, учител ЦДО